Ние сме в свят, живеем в свят, където много добре знаем, че щом едно нещо има начало, то има и край. Това е. Благодаря. Важното е кое е по средата. Той виша. Всички налични, които ще да Петю изпрати писмо до Народния театър, в който иска подробно да му бъде описано зад това наименование какво седи. И номера. Ни Балтова, ни нищо не пише. Сега ще ни го дадат те. А вие си свършите тази работа тук. Тук. Едно след друго са 5 неща. Едно след друго, да, са предполагаме и тези прожектори. Прожектор зрителна зала, прожектор АДБ-та зрителна зала, те са по двойки. Гледам ги тук, че по двойки. Ето е бройката. Аз някой ще направя някой своята прическа. И Валя... Виждаш ли не прическата? Виждам. Така. Но това е си имало моята прическа. Виждам. Ние даваме по списъка, бе, човече Божи. Това е по списъка. Парове никъде не пише. Прибираме всички парове там. Точно. Паровете му оттатък в складче. Защото никъде ги няма. Прибираме всичко, да. Съвърши за парове и се случва. След това ще се види нас. Добре, ви чета, това е втората. Нищо няма да си вземеш. По списъка нищо няма да си вземеш. Ще вземеш и това, което си знаеш. Те едва си ги вземеш, другото се разправя шефовете и нищо няма да си вземеш. Ще говоря едно към едно. Едно към едно. Не си. Едно към едно. Ето са 30 пъти. Която минава вътрешно. Има воля на дарителя. Няма къде. Национализация няма да... Къде е фактурата ви? Театър. Ела догоре да ви видиш фактурите. Айде, ела. Въпросът е, че не съм аз гробокопача, както писаха преди години на този театър, а ние де-факто създаваме един нов театър в момента. Това е. Разбери го, това, което правите, е вандалщина. Казва, вие сте национален театър. Национализацията мина преди 70 години. Мисълта ми е следна. Така. Нека се отбележа аз. Няма се отбележите. 20 тези прожектори, които са по 66 лева. Ей ги къде са. Мичовка къде са. Ето ги къде са. Ето, прожектор сцена на стар. Ей, позиция 29. Ей ги къде са.
И еди къде са прожекторите. Ела да ги видиш. Искате да кажете, че тези прожектори са ваши? Погледни ги. Тези прожектори са ваши. И ето ги тези прожектори, защото еги къде са. Ево. Това не може прожектор, това аз съм го преработвал. Погледни го, как е преработвал, за да може да се извади. Значи аз нищо не казвам, разбери ме правилно. Аз не предявявам претенции нещо, което не е наше. И ти имаш за него. Какво? Нещо, което ти имаш документ. Естествено, вкарал съм ги от Австрия. Сега ще вземете да каже, дайте ми пулта, разбираш, вземеш и пулта и това. Това, което аз не го разбирам, има инстанции, които ще го решат, няма проблем. Имаме ли нещо, което да... Димерите ги няма. Димерите. Димерите ви ги знати? Петте. Няма се. Защо? Защото няма да Значи това също ще го опишем. Свети го там. Добре, няма проблем. Още преди път го? Преди съда. Ако приведе Павел Васка парите, които в университета, той ще даде димерите. Прибираме, значи тези неща. Това са две коренно различни неща, които ги смесвате, но как? Лаго просто не може да се разбереме. Той има фактури, той ги е дал веднъж на държавата. Аз не зная какви са наистина правата на дарител. Има ли право да се връща назад, няма ли те държавна собственост и са какво става. Това ще го реши съда, за съжаление. Това е положението. Колко са? Чакайте. Определените лаго, сега ще ти кажа, са 28 броя. 28? Така виждам, количество 28 броя. От 78 ще махнем 28, трябва да има 50 прожекта. Така ли ви? От всички останали. Значи не съм ги броил, но ще ги преброим. Ако искаш там някъде да ти подавам прожектор, за да ги сваля. Няма да сваляте! Абе, нали ти каза, бе? Абе, не съм казал да се сваляте сега! От този мост казах, не от горния! Часа. Не, моля ви се! Това е шига. Това е чига там. Няма от... Това си седи горе! От тук нататъка ние обещаваме, че на 15 септември ние отново ще отвориме този театър, независимо какво е името.